Само няколко дни преди годишнината от смъртта на апостола станахме свидетели на странно явление. Жители на Калофер, Сопот и Коприщица протестираха пред Министерския съвет и внесоха подписка при премиера с искане историята да не се подменя. Що за симптом е подобно действие и кой подменя историята ни? В студиото са декана на Историческия факултет в Софийския университет, професор Пламен Митев и професор Андрей Пантев. Добре дошли на двама ви. Благодаря ви, че точно днес сте при нас и можем да поговорим за това. Кой с каква цел използва историята и как ви изглежда това, между другото, тая реакция на хората да отидат и да искат да не се подменя историята? Никой да искат гаранции. Историята винаги се е тълкувала по различен начин, което не винаги означавало подменяне. Всяко поколение търси отговор на съвременните си въпроси чрез съмнение или утвърждение на едно минало. Затова историята не е чак толкова слугиня на политиката, колкото това, че често пъти от нея селективно вграждаме или измъкваме онези уроци евентуални, които могат да ни бъдат полезни днес. Да, това е което можем да правим, но да казвате, че не е слугиня на политиката. Не е ли всъщност, професор Митев? Не в този смисъл и степен, в която се употребява. Доколкото знам, няма режим, който да е отхвърлял Левски като емблематична светиня. Е, Ботев е бил наричан в парламента в началото вагабонтин и прочие. Имало е различни отношения към процеси, събития, личности, но това, което прави величието на тази дата и на тази личност, че той остана недокоснат. За Левски специално, неупотребяем. Да. За Левски, да. Говорим по принцип за историята, обаче и за нейното съдържание. Професор Митев, използва ли се политически? Това е от най-ширещите се публични обвинения срещу професионалната гилдия на историците, че сме общо взето подвластни на политическите моди. Но това би било валидно само за определен кръг историци. Аз смятам, че един сериозен професионален историк винаги трябва да си дава ясна сметка, че ако искаме да бъдем наука, трябва да стъпваме върху определен инструментариум. И този инструментариум не може да се мини според това кой ни управлява и кой ни не управлява. Каква е водещата идеология или какви са нашите външни приятели, които да ни диктуват. Пожелателно ми говорите в момента. Фактите какви са? Кой пише учебниците по история? Историците, можем ли да сме сигурни, че които пишат тези учебници? Вие участвали ли сте в писане на учебници по история? Да, мисля, някога да. Двамата сме участвали някога, но учебниците се пишат от различни групи хора. Посочени от кого? Ами, обикновено става дума в по-ново време от екипи, които се създават от съответните издателства, а не от някой, който да ги посочва. Да, но издателствата се избират от министерствата, така че... Не, не се избират от министерства. Значи, вие всъщност захващате много болезнен въпрос. Въпросът за системата на написане, утвърждаване и издаване на учебниците. Тук става дума за много пари. И това трябва да стане ясно на българската общественост. И когато става дума за много пари, интересите фактически диктуват и колективите, и това, което ще се напише. Всичко е много сбъркано у нас. Преди много години нещата са били по един много по-естествен начин урегулирани. Когато Министерството възлага на определен екип от автори да подготвят съответния учебник и комисия утвърждава, експертна комисия утвърждава това съдържание, след като минава инвит рецензия. Последните 25 години нещата се сведоха до съвсем нови правила, които нямат нищо общо с традициите в българското училище. Значи събират се разни хора в екипи, които имат конкретна поръчка от дадено издателство и издателството използва всякакви лостове, къде закон и къде на границата на закона, за да наложи своя учебник в съответните среди. Това означава някакви хора с интереси. Какви са тия хора с интереси? Те политически представени ли са? Кой може да има интерес да участва в писането на учебника по история? Може би не съм въвел аз пръв този израз, но го имаше учебникарският бизнес. Издаването на учебниците беше и до известна степен и сега много доходоносен бизнес и е много лесно да ти кажа, ти си в тая комисия, одобри нашия учебник. Ако стане нещо неудобно, че си бил пристрастен, ние ще вземем в нашето издателство на двойно по-голяма заплата. Ще намерим работа. Не се притесняваш. Да. И от там, разбира се, започна тази история, че
издателите забогатяваха, авторите също доста добре, не в същата степен. А ние останахме с впечатление, че някой подменя историята. Ние останахме впечатлението, че поне първите учебници след 89-та година имахме така презумпцията, че децата ще бъдат по-умни. И затова пишехме малко по-сложно. Защото се очаквам, че ще има умствен, интелектуален, духовен напредък от децата да разбират нещата по различен начин. Примерно, аз съм писал за Наполеон. Не може да го експонираш като чудовище, не може да го експонираш като рицар. И стремеш да покажеш и двете страни, се получава едно объркване у децата, защото не очакваме те да бъдат по-умни, а мисля, че стана точно обратното. Това ли е проблема? Значи, децата не станаха по-глупави, не могат да разберат какво искал да каже историка или просто историка. Аз имам малко по-различно обяснение на тези неща, които се случват с учебникарския бизнес, както точно го определи професор Пантев. Първо трябва да се каже, че когато един учебник е безплатен, това за издателствата е пар екселанс чиста печалба, защото държавата гарантира изкупуването на определен тираж. И борбата за спечелване на конкурсите за точно тези учебници е изключително голяма и тя се води подмолно със всякакви средства. До сега системата така изискваше един учебник да бъде утвърден след избиране от самите учители. Но как ставаше това? Никой не иска да се вгледа в порочните практики. Отиваш при директора? Не при директора. Отива се директно при експертите от регионалните инспекторати, а пък чрез тях, нали, до съответните директори. Тези допитвания бяха правени през лятото, когато няма нито един учител в училище и неизмислени класации. И всъщност се знае предварително кое издателство колко ще получи от голямата баница. Това е големия проблем. Това е страшно. От друга страна обаче, не трябва да се забравя, че в крайна сметка какъвто и колектив да се създаде, от което и да е издателство, има една рамка, която се залага от Министерството на образованието. Тази рамка е и по линия на учебното съдържание, и на учебната програма, и на някои основни акценти като понятия, като съответни типове знания, умения, които трябва всяко едно дете да получи. Така че авторските колективи, искат или не искат, трябва да се съобразят с тези рамки. Последния спор наблюдавахте ли обаче министър Тодор Танев, бившия, който загуби мястото си? Къде беше грешката? Трябва ли в литературата понятията и в историята да бъдат различни? Тогава се оправдаха, че в литературно е съжителство, а иначе чисто историческо е робство. Значи, за мен грешката трябва да се търси на две места. Първо, Министерството не успя да направи необходимата и добре подготвена популяризация на нещо добро. Казвам добро, защото за първи път през този четвърт век на непрекъснати промени в обществото ни, за първи път се случи нещо хубаво. Няколко екипа министерски работиха в една посока, да се изработи нов закон за училищното образование. Слава Богу, този закон излезе. Добър или лош, може много критики да се направят към него, но този закон беше необходим. За съжаление, Министерството подходи малко така бързоходом към популяризирането на това, което в продължение на 4-5 години екипи от експерти разработваха като учебни програми, като разпределение на материала по години. Какво имате предвид точно? Кое ви се е сторило лековато? Значи една пресконференция в последния момент, заради сроковете, които, за съжаление, не бяха добре обмислени. И това ли е проблема? Не, просто беше въведена разлика между съжителство и робство, това е доста всички. Значи, е доса и начина на представяне на този проблем предизвика нормалната реакция на цялото ни общество. Защото който прочете внимателно цялата учебна програма, ще види, че този термин съжителство се използва само за един единствен урок. За една конкретна урочна единица, имаща за цел да представи всекидневния живот. Нещо, което в българската историография в продължение на десетилетия не се правеше. Ако в Западна Европа след Втората световна война колегията историческата разработваше проблемите на ежедневието, у нас акцентът се поставяше върху политическата, икономическата, културната история. Едва след 10 ноември започна постепенно тази проблематика да навлиза в българското историческо образование. Заради това във всички учебни програми, за всички класове, има подобен акцент. Всекидневието. И то е нормално, когато се говори... За вас, професор Пантев, оправдано ли? За мен оправдано е като термин, стига да се отнася до евреи, арменци и гърци. В свободния град Русчук е имало такова съжителство. Има го, разбира се, и битово съжителство
и между българи и турци. Но все още много болезнено усещаме това минало като страдание, за да го наречем съжителство, защото след това следващия етап е приятелство. Това вече ми идва множко. Аз не съм маниакално истеричен на тия теми и за Батак, за песента Рай на княгиня, че се ме изпълнява на чуж език и прочие. Но това вече, професор Митев е прав, че един път е използвано, не е налагано като стереотип на почти папагалска терминология. Но вече съжителство един път може. Но имам опасенията, че това ще се разпространи и по-нататък. И тогава страданието, героизма, да не говоря за величието, напълно издребнява, да не кажа се обезмислява от тези мъченици, един от които се прекланяме на този ден и тази вечер. Аз имам усещане, че ето ние в момента демонстрираме как може да се извади из контекста една позиция. Вие в момента се опитвате да кажете едва ли не, че аз защитавам използването на понятието съжителство. Аз се опитах да обясня къде е проблема. Проблема е там, че Министерството не успя да убеди колегията, журналисти, от там вече и българското общество, че освен този урок, има още 10 или 15 урока, в които акцентите падат точно върху това, именно, за което говори професор Пантев. За истинския статут на българското подвластно население. За това какво е било отношението между високата порта и българите, да, между християните и мюсюлманите. Там има няколко урока, посветени на национално-освободителното ни движение. На Левски, на Ботев, на Каравелов, на Априлското въстание. Значи, говорим за българската църква. Има урок за българската просвета, за българската култура. Значи, ето, тук Министерството сбърка. Има друг проблем обаче. Аз в никакъв случай не искам само върху тази посока да търся обяснението. Ако се прочете внимателно на учебната програма, тогава ще се види, че да оставим съжителство. Това е най-белия кахър. Никъде в учебната програма не се използва термина османско владичество. Mm-hmm. Там просто няма определение на статута на населението въобще в този период. Това е проблема. Но никой не обърна внимание на този проблем, но понеже сме свикнали 25 години да чопляме около така нареченото присъствие, сега това съжителство дойде просто като каймак отгоре. И този нормално проблем, според вас, забелязан ли е или ще се остави отново да го проспим? И ще имаме протести, като си видим новите. Той е раздува и тук професор Митев е прав, аз съжалявам, тя го е разбрал така кратката ми реплика. Става дума за едно опасение, за една корозия. Много е хубаво да се европеизира, смея ли да кажа, че съм един поради възрастови причини, които искахме да европеизираме българската история, да бъде тя част от един процес, каквато е била. Но е хубаво, както ние учим за Френската революция, така и ирландците да учат нещо за Априлското въстание. Това да е един всеевропейски процес. Все още в националните школи и в Холандия учат за Англия, но в Англия не учат за Холандия. Нали? Така че тук става дума за едно равновесие. И един журналист, ако извади тази дума съжителство като бомба, разбира се, че ще се разгневат много хора. Макар че в битов смисъл има основание и тази дума да се употреби условно и за кратко. Става дума за нещо, което не можем да етикизираме. Историята не е счетоводна книга. Не може с една дума, с едно съществително, с един епитет, да категоризираш едно горе-долу петвековно развитие, живот и прочее. Онези хора, които са загивали, защото са смятали, че са роби. С какво право ние казваме, че не са били роби? От друга страна, ако кажеш робство, само ти обезличаваш цялото българско възраждане в неговите сфери, които един от най-добрите съвременни познавачи е самия професор Митев. Разбрах ви. Не ми казахте обаче за османското владичество. Ако наистина се твърди, че то не присъства. Господство е най-добро, защото то е цяла гама от и насилие, и толерантност условна, и политическо господство, защото в крайна сметка нито един от балканските народи, и славянските, и християнските народи, които са заварени от турците, не е изчезнал. И когато се отделят турците, те стават
да си пускат кръв със същата враждебност, с която са го правили преди да дойдат турците. Според вас, какво трябва е понятието, което да присъства? И вие откъде знаете, че не присъства Османското владичество като понятие? И защото съм чел учебната програма, за разлика от повечето журналисти, които я коментират, без да се е прочели от начало до край. Абсолютно прав, аз приемам критиката. Значи човек, когато трябва да коментира, трябва да прочете документа и тогава да види сам какво пише и какво не пише. Това, което казвате, ми обръща внимание, така че ще погледна да видя. Погледнете го и вижте дали някъде в цялата учебна програма по история за съответните класове фигурира някакъв термин за този период. Освен, нали, че сме под османска власт. Ама това е много така общо казано. За мен това е по-големия проблем, отколкото вмъкването на този термин съжителство само като един от многото акценти в... Защото, вижте, бяха направени няколко коментара, сериозни, по тази проблематика, но, за съжаление, те останаха отново извън полезрението на медиите. Група, например, от сериозни специалисти от Института за исторически изследвания, от Института по балканистика, университетски преподаватели, направиха едно отворено писмо, в което изложиха ясно, категорично, еднозначно позицията на науката. Какви термини, за какво могат да бъдат използвани. Аз съм съгласен, че с професор Пантев, че не може всичко да бъде вкарано в един кюб от един знаменател. Значи, има ситуации, в които спокойно може да се използва термина робство. Има ситуации, в които спокойно може да се говори за агарянско иго, за чуждо господство. Значи, това е въпрос на избор на съответния автор на учебника. Когато говорим за робство като научен термин, всички историци знаят, че иде реч за една конкретна социална група, която не разполага с никаква собственост. Те самите се явяват вещи като част от собствеността на някакви робовладелци. Това е класическото значение на думата роб и робство. В конкретния случай с Османската империя и балканските народи ние имаме няколко възможности за действително заробване на местното население. Ако някой го отрече, той просто не може да бъде наречен историк. Първите десетилетия след османското завладяване имаме класически форми на робство. Десетки и стотици българи са разпродадени по робските пазари. И то по островите на Егея и къде ли най-другаде. Но някъде от средата на 15 век нататък, когато се създава Османската империя, самата централна власт се опитва по някакъв начин да тушира отношението си към местното население, защото това население е храни. То от него взима всичките данъци. Няма да го вземе само с нож и с ятаган. Той има нужда това население да работи и да си плаща данъците. И тук всъщност започва този проблем за тези отношения в ежедневието между християни и мюсюлмани, които не могат да бъдат вкарани в този термин робство, в истинския му смисъл. Но ние през следващите столетия продължаваме да имаме и други възможности българите да бъдат поробвани, в истинския смисъл на думата. Значи, еничерите, те са роби на султана. Те, нали, по линия на кръвния данък са отнемани, вкарвани са в една чужда среда, на сила, ислемизирани, възпитавани като едни абсолютни така, фанатици в името на правата вяра. И те си остават до края на живота си един вид роби на султана. Сега има друго нещо, извинявам се, млади колега. Робството е условно метафорично понятие. Христос Мирнински има едно стихотворение за 1 май, което казва кратко «Оморни роби и рубини», става дума за работниците. Но, говорейки за тези... Не само българи са продавани по пазарищата на Средиземноморието. Ако те хване корсарски кораб и си англичанин и консула съответния не се застъпи, застъпили си французин, ще бъдеш продаден като роб с всеки бушняшки или български селянин на негове тържище. Рубини, Хюрем Султан, героинята, любимката на Сюлейман, много късно е освобождават от статута на рубиня, макар че командва половина, може би целият дворец. Така че тук става дума за нещо, което трябва да го употребяваме в двусмислие. Роб, Христо Ботев пише, че роб бях за любимата си. Често пъти робството е позитивно състояние тогава, което е емоционално мотивирано. Тук не говорим, разбира се, за това литературно понятие.
Има и още един акцент, знаете, че ви прекъсвам, който не трябва да се изпуска така из вниманието на обществеността и на историците. Това са поробванията, които така съпътстват смазването на всички бунтови въстания. Включително и по време на потушаването на пруското въстание има десетки българки, които са, нали, отвлечени и продадени като рубини, без да са участвали. Значи това, ако някой го отрича, той просто си слага грях на душата. Ето, за тия неща би трябвало в учебната програма да има възможност те да бъдат казани. И в този си вариант учебната програма позволява на авторите да го направят. Позволява, къде да бъдат казани обаче? Вие съгласни ли сте 11 и 12 клас да не се изучава история, между другото? Точно времето, в което се формираш като активен като активна личност, като човек, който може дори да гласува. Много кратък отговор на този въпрос ще ви помоля, за да минем към Левски. Аз ще опитам да бъда кратък, но все пак с няколко изречения да обясня нещо. В предходните варианти на учебната програма, допреди тази, в която в момента предизвика скандала, българската история беше смачкана. И то по един невероятен начин. Слава Богу, екипа на министър Танев, покрай всичките му плюсови и минуси на работа, направи нещо добро. Той възстанови място на българската история като един важен компонент в историческото ни образование. Защото история на България щеше да се учи, или ще се учи, ако остане в този вариант по учебната програма, ще се учи веднъж в 6-ти и в 7-ми клас и задължително в 10-ти клас, който е финалния клас за първата гимназиална степен. Това е нещо хубаво и ако то бъде запазено, трябва да бъде поздравено Министерството, че най-после е разбрало, че без национална история не може да се подготви един нормален гражданин на съвременна България. Но по въпроса, който ви задавате, сте абсолютно права. В 11 и 12 клас беше допуснато историята да влезе само в групата на свободно избираемите дисциплини. Което е пълен абсурд. Пълен абсурд е, но тук става дума за лобита на различните предмети в Министерството. Не може да не можете вие като историци, които сте толкова видни, да не защитите правото и задължението на един човек, който отива пред урната, да е чел историята само преди няколко дни, а не преди 2 или 3 години. Трябва да можете и вие да имате сериозно лоби, което да защитите. Никаква фанатична маниакалност. Точните науки са може би по-важни, но те са по-лесно усвояеми. Историята като наука или поне като послание, предупреждение, внушение е по-сложна. Тя трябва да бъде изучавана тъкмо в 11 и 12 клас. Защото не можеш да кажеш... Когато имаш нужда да вземаш решение. Да, не можеш да кажеш само негативите на една личност, без позитивите. Аз си спомням, аз бях шокиран, че Ботев, като дете, Ботев е влизал в час подпинал. И това ти рухва като дете, ти рухва цялата така романтична представа За един истински герой, талант и величие. Така че историята трябва да бъде изучавана повече от зрели хора, защото за точните науки 2 плюс 2 винаги ще става 4. Но не, историята понякога е 5. Понякога да. Понякога е 5. Добре, нямам много време да обсъждаме и това трябва ли да се учи съвременна история. Знам, че е доста спорен въпрос дали трябва да учим историята от последните 25 години, но да преминем към Левски, тъй като днес даваме почет за него. Не сте гледали, предполагам, филма Дякон Левски. Факт е, че това е едно... че това е изкуство, това е кино все пак. Всеки режисьор има право на виждане, има право на собствена представа. И все пак, ако... Въпреки споровете около филма, се опитаме да разсъждаваме за това какво сме готови да приемем и какво не. Готов ли е българина да приеме, че Левски е бил обикновен човек, а не да го героизира постоянно? Аз мисля, че да. И точно в това се стои магията на неговата харизма, защото точно като обикновен човек, той ни дава един пример как обикновеният човек може да се бори за своята мечта. И борейки се за своята мечта, може да запали около себе си и други, които да го последват. И това е част от величието на апостола. Да, но ние говорим за него с някакъв план, в който си казваме, ние не можем да бъдем същите. Това е нещо свръхестествено, което той е направил. Не ни ли е по-удобно да го превръщаме в светец, точно защото ние не можем да бъдем като него? И през дългите години на моя преподавателски опит винаги съм се опитвал да внушавам на студентите, че не трябва да бягаме от образа на Левски като обикновен човек.
не трябва непременно да го канонизираме като някакъв светец, който никога не може да бъде достигнат. Точно обратното. Аз си мисля, че ако ние се опитаме, всички ние, обикновените хора, не само управници, да всеки Божи ден да правим по нещо, което да съответства на заветите на апостола, и България ще бъде по-добра, и живота ни ще бъде по-добър. Професор Понтев, според вас склони ли сме да снемем канонизацията и да допуснем, че сме хора като Левски, които могат да извършват всичко това, което той е правил? Слава Богу, никой не го е портретирал през всичките времена като стоменен рицар, го преследва с гола шашка паникьосаните турци. Даже и в тези стихотворения покаже се, скрий се и прочие, има величието на Левски първо в неговото себеотрицание. Това е било в силен контраст, особено в следосвобожденска България, където половината от поборниците и опълченците, едните пишат с треперещи ръце прошения за някоя пенсийка, другите стават богаташи, управители, министри, депутати, посланици и прочие. Тази чистота на Левски в контракт с дебелашките нрави, които се установяват след освобождението, въпреки стремителния държавен напредък на страната, го прави още по-привлекателен. Неговото, без ако нам думата дали е правилна като ударение, безкористие. От друга страна, неговото европейско време, европейско значение, може би тогава само интуитивно се е усещало. По това време в цялата история на Европа мацинистският принцип за социална държава, религиозна толерантност и национално обособяване, освобождение или обединение е напълно компрометирана. Рухването, провала на полските въстания, начинът по който се обединяват Германия и Италия, макар че той скоро след това увисва на бесилото, със заклятническата дейност на ирландските карбонари, на италианските карбонари също. Въобще тази идея за революция, при която да създаде не само свобода национална, но и справедливо социална. Разбира се, този лозунг Свята република е романтика, не е прагматика. Начинът по който се обособяват самите балкански страни, които получават чуждестранни монарси, а не получават за държавни глави герои от съпротивата. Самия Гарибалди е най-обикновен депутат в италианския парламент. А той продължава чрез комитетите, които са темелите на бъдещата българска държавност. Идеята за едно движение всеобщо, а не локално. И това мисля, че го прави европейски човек не по-малко, отколкото всички останали негови съвременници. За съжаление, обаче, ние не можем да бъдем такива. Ние не можем да се обединим дори около датата, на която той е обесен. 18 или 19? Флудяваше този въпрос. Като не сме като Левски, защо го честваме? Никаква ли биологическа или идейна кръв не е останало? Някаква пъпна връв не е ли останало? Това е много... А може би я търсим. Всяка година на една и съща дата я търсим и затова го и почитаме. Като не е наш, тогава какво правим с цветя на святия му паметник? Има нещо останало. Самия факт, че има едно френетично, непланирано поклонение при Левски паметника по всички времена, свидетелство, че не е пък чак толкова опошлен този образ чрез съвременното ни поведение и състояние. Той е много опошлен, но аз си мисля, че е много употребен, особено политически, от всякакви власти. За 143 години след неговата гибел, името му и заветите му са били използвани за какви ли не цели. И понеже в днешна България не можем да видим подобен нему, национален водач, аз смятам, че това е причината, поради която поколения българи се обръщат към Левски като наистина човек, който може да ни послужи като примерно в очакване да дойде и друг като него. Това е проблема, че ние все повече го канонизираме, все повече показваме, че няма кой да бъде като него, защото той е бил свръх човек. Припочвам, че той е бил наистина обикновен човек с нормални нужди, ценности. Ама кои? Които ние обаче и тях нямаме. В чия национална митология? Между другото, едно историческо събитие не влезе ли в литературата?
то няма особено значение. Трябва да има и малко мит. Но мит привлекателен може да се роди само от условна, малка, но реална истина. И в това отношение никой употребява не прав е професор Митев. Но нима Ботев не беше. Радиостанцията от Москва се казваше Христо Ботев. Предполагам, че е имал и партизански отряди Васил Левски. Да. Имало е реакционни организации в България при 9-ти с наименование Васил Левски. Това означава не опошляване, а неумолимо, повелително, привлекателно предусловие, за да имаш някаква възможност да се изразиш политически, военно, национално и прочие. Аз изцяло приемам вашите аргументи, но точно тези аргументи според мен трябва да ни накарат да погледнем по друг начин на образа на Левски. Като пример, в който трябва всеки от нас да се вглежда, за да върши като него нещата от ежедневието си. Ако всеки от нас го прави... Аз ще ви дам един пример. Не знам доколко сте запозната с една инициатива на Общобългарския комитет от преди една година и половина. От цялото документално наследство на Апостола ние извадихме около 15 на негови завета, които са автентично взети от неговите писма и ги предложихме като един своеобразен етичен кодекс на нашия парламент. От 240 народни избранници в кавички, само 4-5 бяха готови да подпишат този кодекс. Защото аз пак ви казвам, защото това са били свръх идеи, свръх възможности. Идеи. Защото какво? Те не какво могат да си представят, че могат да... Ще ви дам само един пример. Една от тези мисли беше... Покажи моите кривици и аз твоите и заедно да работим за благото на народа, за да станем и ние като другите европейски народи. Какво свръх идеално има в това? Аз да кажа вашите кривици и вие моите и да ги забравя. Те без да го подписват, отговарят на това изискване. Те постоянно си вадят компромати, така че очевидно са го приели, но, дори и без да го... Но втората част на изречението ни въобще не е спазват. Би трябвало да обявят за кривиците само фразата. Събират се 240 хрантутници и само се плюят един на друг и нищо не вършат за благото на народа. Ако беше Левски жив, сигурно щеше да направи чета да тръгне по Балкана да се борят срещу днешните изедници. Поне да го оставим на мира този ден и поне този ден малко по лежерно да говорим за нашата съвременност, защото в крайна сметка има държава България, в крайна сметка има идол. Няма нито един световен лидер, който да е напълно безукорен и който напълно да е изпълнил изначалната си кариерна или дори научна дейност, се до некъде е свършил. Чърчил, който цитират под път и над път, казва, Британската империя ще бъде и пребъде, тя рухва 3 години след произнасянето на тази фраза. Естествено, че няма безукорни дейци. Естествено, че има дейци, които получават една така негативна оценка. Не само Дегол е овдовя Франция, каза Помпиду, когато Дегол умря, но Дегол има много критики към него, за клана Кенеди да не говорим. Така че тук ние се покланяме синовно, поколенно на този ден. А за утре ще оставиме приперните. Благодаря ви много за този разговор. Предлагам ви обаче сега да останем всички с втората част на филма Дякон Левски. Тя започва точно след минута. Приятно гледане!